Гледате Европа сутрин в минутите след 9. Георги Томов е едновременно писател, който умее да разказва и разказвач, който умее да пише. Колкото и странно да е, тези две дарби рядко се срещат на едно място. Това казва Захари Карабашлиев за следващия ми гост. Георги Томов вече е в студиото на Европа сутрин. Добро утро. Добро утро. Заедно с новата си книга Розариум. Да. Защо Розариум, господин Томов? Нека да я покажем. Тя е на пазара от колко? От няколко дни. Тя е на пазара от 24 май. От 24 май. Да. Че съвсем нова. От началото на планиране на книгата ВНДК. Розариум идва не от така общоприетото място, където се съдат рози, а от Розариум Философорум, което е философската база на алхимията. Всъщност това е един труд, който е публикуван, анонимен, не е ясно кой е автора, който е публикуван в 1500 някаква си година във Франкфурт, където се говори за трансформацията на различни елементи, а също така и за трансформацията на хората, душите и прочее, и прочее. Такъв ли е сюжета на вашата книга? Сюжета на моята книга с две думи може да бъде определен като съзряването, момента на съзряване на един мъж. По принцип човек има два етапа на съзряване. Единият е физически и ментално, когато нали, влиза в пубертета и излиза от пубертета вече по-зрял. А другият, когато съзрява социално и този втори етап на съзряване става след като е натрупал жизнен опит, получил е своите удари от живота и той сяда да се замисли за важните неща. И тогава, както казва Юнг, човек се опитва да извади от собственото си несъзнавано и от колективното несъзнавано определени елементи и да ги сложи в собственото си аз. Обръщаш се към различни трансцендентни явления, неща и прочие и така. А с какво тази книга е по-различна от предишните ви? Вие вече имате няколко издадени, Не беше тук и си отиде, докато дишам, също сборника с разкази всичките дни, в където имаше 13 различни редактори. Тук кой е редактор и защо? Така, значи първо да отговоря на първия въпрос, какво е по-различна. Различна е, тъй като този роман е надфабулен. Докато в предишния ми роман, пък и в разказите, преди всичко се залагаше на това, което се случва, на фабулата, на действието. Тук има много интересно действие, много интересни истории, преплитат се, но основата е базирана на точно тези философски разсъждения за живота, неща от психологията, неща, които човек винаги искал да знае, но в един момент решава, че му е време да научи. Самия роман... Повече разсъждения, по-малко действия ли има в този не, роман? Не, напротив. Има много действие, но това действие по някакъв начин е съотнесено към тези древни знания, които ние, така или иначе, в един момент имаме ги в колективното си несъзнавано, но трябва да ги извадим. Значи ние ги усещаме, в нас са заложени, но ние в един момент се обръщаме към тях, за да ги извадим. Самия Юнг от тези 22 гравюри, които са публикувани в философия Розариум, коментира 10, в един от своите трудове, коментира 10, които са точно отношенията между хората. Това, което е интересно, ние сме дали тук тези 10 гравюри, които е коментирал Юнг, без изобщо да коментираме нали, самите гравюри и това, което той е казал, но самото действие по някакъв начин се съотнася към тях. И това е интересното. И всяка една от главите е в кавичките на една от гравюрите, ето на една от гравюрите, с обяснение на гравюрите и с последващ цитат от Юнг, който не е в пряка връзка с гравюрата, но по някакъв начин доизяснява това, за което се говори. За мен много искам младите хора да погледнат тази книга, защото в нея
се дават етапите на любовта, как една връзка между двама души се развива и да разберат, че неминуемо е да има някакви различия, някакви разриви. Ето, пример, третата глава е да не е труд, това е голата истина. Значи, двамата влюбени, които в началото са били идеалистично влюбени един на друг, осъзнават, че другия има някакви недостатъци. Нали? Можем ли да кажем, че във вашата книга давате рецепта за щастие на младите хора? Не, я давам аз. Значи, аз доколкото мога... Вие поднасяте. Да, доколкото мога, показвам как колко е сложно да бъде развита една връзка в цялата й дълбочина. И как... може да се стигне до това, което е цел на алхимията, това е финалната трансмутация, т.е. когато двама души се сливат и стават едно. Кажете ни сега за редактора на книгата. За редактора. Така както всяка глава е обрамчена, казах от цитат и някоя от картинките в Розариума, самата книга пък е обрамчена от ние специални благодарности към Катерина Павлорджиева, така започва, и завършва с името на редактора. Така. На последна страница е цитирана редактора Кристин Бадева Клейтман. Сега да кажа първо за Катерина Павлорджиева. Катерина Павлорджиева е човека, от който пръв чух за съществуването на Розариум. Аз съм човек, който се занимава с техника, с преподаване. Не бях много изкушен от тези неща, но в един момент ние сме добри приятели с нея и си говорихме за Розариум, аз тогава научих и започнах да се интересувам. Тя е психотерапевт, завършила е в чужбина, работила е дълго време в чужбина, сега е в България, работи в България и с нея много сме говорили по тези въпроси, тъй като тук има, освен философия, има много психология. И то директно такива психологически коментари. Същевременно Катето има страници, които са чисто нейни от тази книга. И аз ще бъда щастлив, ако тя един хубав момент опише собствения си живот, защото тя е много, много интересен живот и тя самата е много интересна. Така, това е предпоставката за създаването на книгата. Когато я написах тази книга, в един разговор, пак с Катето Павлорджиева, по съвсем други теми, тя ми каза, че не може един психотерапевт да лекува пациент или клиент по-скоро там, ако го познава. Ако го познава? Редно, да, не е редно. По-скоро ще го препоръча на друг свой колега. И тогава, когато аз завърших книгата и трябваше да реша кой ще ме редактира, реших, че трябва да е човек, който не ме познава. Това е не истинското име на редакторката. Редакторката е жена. Но това е първата литературна редакция. И тя се занимава с други неща, но това е първата литературна редакция. Аз съм страхотно доволен. Страхотно доволен от съвместната ни работа. Не бяхте ли притеснен, след като не ви познава? Не, напротив. Напротив, защото вътре има много и лични елементи. Няма как човек да избяга от личното. Има много лични елементи и когато редакторът те познава, той е в състояние, примерно, да остави нещо, защото знае, че е важно за теб, но то може да не е важно за публика. Аз точно това ще я да ви попитам. Колко са лични историите в този роман, тъй като съм слушала ваши интервюта, в които казвате, че голяма част от историите ви са базирани на житейски истории. Значи, доколкото предишните ми произведения, без романа, докато дишам, тъй като там не се базира на някаква моя история, а на моята съавторка Дена Бренченес по-скоро, доколкото за разказите, аз съм казвал, че 95% е истина и 5% е спестена истина. Тук да, има личен елемент, но е значително по-малко. Значително по-малко. Това показва зрялост на писането. Значи един писател трябва да се стреми да излезе от личния елемент и да отиде в нещо, което е коренно различно. Нали? Скоро четах на Рей Бредбъри едно есе, което е казва, че от хилядите разкази, които е написал, само два са на лична основа. Значи... А вие, тъй като споменахте, че и преподавате, вие сте преподавател в Техническия университет, как и кога се обърнахте към писането, към литературата?
Ами то стана в 2013 година. Аз бях написал разказите за книгата «Не беше тук и си отиде». Не бях сигурен, че искам да ги издам, но така се случи, че да ги издадах. И това е книгата, в която съм написал само единствено за себе си. Така бе едно изливане. Следващия роман, «Докато дишам», беше една интересна история, която аз съм разказвал, и там вече съм се забавлявал с писането. Всичките дни е пак разкази, които има много личен елемент, но с по-дълбоко осмисляне. И вече това е, ето това е книгата, която писатели да казват, не мога да не напиша. Значи това е единствената книга, която аз не мога да не напиша. Прежде може и да не съм ги написал, не е фатално, но това е книга, която нямаш как да не напиша. Само да кажа две думи, пак ще покажа книгата. Страхотно съм щастлив, че Дамян Дамянов направи «Корица», която е не по-лоша от предишната, аз предишната мислях да съвършенна. Много интересна корица. Какво представлява? Ами това е една стилизирана роза. Това са стилизирани шахматни фигури, тъй като в действието, което е вътре, има страшно много елементи от шахмата, така да го кажа. Тоест, това е усъвършенстване на вашето творчество, доколкото разбирате. Да, и още нещо искам да кажа, което е много важно. Предишните книги пак съм ги писал за себе си, т.е. искам да се харесам на себе си, но ми се е искало, след като съм ги написал, да се харесам на всички. Което е грешно. Аз го осъзнах, че това не е добрият подход. И както казва Яворов, има хора, на които да не се харесаш е въпрос на дълг. Така че една литература трябва да се харесва, но трябва и да дразни по някакъв начин, да предизвиква. Да провокира. Да. В началото цитирах думите на Захари Карабашлиев за вас, който очевидно е ваш почитател. Той е главен редактор на Сиала, на която аз съм безкрайно благодарен на издателството и на Захари лично, защото ние сме и приятели. Вие, освен негов, вероятно, на кои други български съвременни автори сте почитател? Защото в България в последните години май стана популярно, май стана модерно да се пише и да се издават български автори. Да, има много, много добри автори. Сега, разбира се, имаме класици като Георги Господинов и Милен Русков, които са абсолютно безспорни. Аз искам да обърна погледа към Юлия Спиридонова «Юлка». Значи, това е една жена, която пише фантастично за деца и за юноши. Това е начинът, по който трябва да се пише за мен. Иначе има, да, има много. Много ви благодаря, господин Томов. «Розариум», новата ви книга. Може да я намерим на панера на книгата. Да, и всички книжарници вече, да. Книжарници, много благодаря. Ще я прочета аз непременно. Георги Томов в студиото на Европа сутрин. Сега ви припомняме прогнозата за времето, след което продължавам. Останете с нас.